Храм Свети Лука в странджанското село Забърново има над 300 годишна история. Документирано е, че е осветен през 1715 година. Това доказва, че църквата е най-старата в Странджа. Най-точният показател колко е стара една църква е по архитектурата, по нея не я градиш. Турците, султана разрешава, това са били много дълги борби на нашите духовници, да българите вече да си строят и те храмове, защото само в Турската империя, само гърците са имали право да строят и да изповядат там, да проповядват. На българите след дългите борби са им разрешили вече. Това е, пише, на много места го пише. И единственото условие е построения храм да не бъде по-висок от седнал ага на кон от чалмата му, да не бъде по-висок. И колко да е коне? Коне е 1,50 и седнали е още 60, 2 метра. Може ли един храм да бъде 2 метра? Не може. И тогава българите са измислили. Вкопават го 1 метър надолу и дигат нагоре още 2 метра и става нормален храм. Откакто е построена, църквата не е променила своя вид, въпреки драматичната съдба на селото. Забърново е било пожарявано 3 пъти по време на турското робство, но църквата винаги е оцелявала. Преди година Иван Иванов, който по професия е реставратор, заедно с приятели е възстановил камбанарията, построена след освобождението на Странджа. В събота, покрай фестивала на зелениката, чието домакин е Забърново, вратите на храма бяха отворени. Какви още тайни крие тази сграда, очаквайте в друг репортаж.